Кое е най-важното за изграждането на продаващо съдържание в TikTok за бизнеса? Както и в реалния живот, за да спечелим един клиент, преди това трябва да сме спечелили доверието му. И още един малък детайл. За да имате продажби от социалните си мрежи, трябва да имате ясна стратегия как точно да спечелите доверието на вашия потенциален клиент. Нищо друго не е толкова важно. Маркетолозите казват да правите по 5, по 10 видеа на седмица в TikTok или в Instagram. Прави по 2 продажбени поста и 8 общи поста. Аз пък ще ви кажа, правете видеа, с които да печелите доверието на вашата аудитория. Поделите прозрения, поделите ценна информация. Продайте се като личност. Това е моята технология, с която аз уча моите клиенти да продават социалните мрежи. Също така предизвикате хората да се замислят и да се променят благодарение на това, което споделяте. И да, колкото да не ви се вярва, всичко това може да се прави в кратки видеа. От 1 минута за 1 минута могат да се кажат страшно много неща. И всичкото това може да го качвате във всички социални мрежи, освен в TikTok, в Instagram, в Facebook и в YouTube. Просто да качваш съдържание, за да имаш съдържание в днешно време е абсолютно безмислено. Трябва да имате ясна стратегия и да знаете с кое видео каква точно цел постигате. Дали ангажирате, дали привличате внимание, дали влюбвате в себе си или дали продавате. Дали забавлявате, дали провокирате, дали обучавате. Не трябва всеки ден да мислите какво да запиша днес, а по-скоро да мислите как да кажете това, което имате да кажете по-ангажиращо. Поддържането на социални мрежи е навик, който се гради с времето и който носи своите дивиденти след време, но пък си заслужават на 100%. И най-важното нещо в социалните мрежи, постоянството е ключово. Именно заради това много хора отпадат, развивайки социалните си мрежи. Именно това правим в менторската ми програма. Градим навик, който да бъде лесен и прост, така че да може да издържите в дългосрочен план да поддържате социалните си мрежи постоянно. Така, заповядай на диагностическа сесия на твоя профил. Ще погледнем какво си направил до сега, какво още можеш да подобриш и на къде можеш да тръгнеш и съответно ще ти разкажа как мога да ти помогна с менторската си програма, където комплексно можем да хванем и да оправим цялата бъркотия в главата ти и съответно в профила ти.